Здравейте! Аз съм Деси Костова и съм вашата онлайн акушерка и днес ще си говорим за това как да отгледаме здрави деца. Темата на днешното видео е какво представляват минералите и витамините и защо са толкова важни те. Това са неща, без които всъщност човешкият живот не може да съществува. Без минерали нито една клетка в тялото не може да работи и да е жива. Човешкото тяло се състои изцяло от аминокиселини, витамини, минерали и мастни киселини. Условно цялата тази група ще я наречем с една дума – нутриенти. От една страна тези нутриенти ни предпазват от инфекции, а пък от друга страна възстановяват и ремонтират повредени или изтощени части на нашето тяло или пък на вашето детенце. Хроничните заболявания се появяват тогава, когато има хроничен недостиг на нутриенти, т.е. много години, многогодишен на липса има на важни нутриенти. Имунните клетки, които ни предпазват от вируси, гъбички, бактерии и паразити, също се нуждаят от нутриенти, за да могат да унищожават инфекциите и да се разрастват, да стават по-силни и по-ефективни в своята работа. И сега си представете, че имаме една войска, чиято работа е да защитава и да брани родината, но войниците са толкова слаби, болни и хърбави, че изобщо нямат никаква сила да се бият, камо ли, нали, да защитават границите на своята страна. Това се случва и с клетките на имунитета. Те са толкова слаби в един даден момент, че организма, когато бъде подлаган на всякакви външни атаки, а на тях им липсват нутриенти, те не могат да защитават тялото. Колкото е по-голяма тежестта реално на едно заболяване, това респективно означава, че толкова по-силен е дефицитът на нутриенти в тялото и съответно ще е толкова по-бавно и дълго възстановяването на здравето. Тук искам да вметна, че няма такава болест, в която да не са замесени паразити. Така че, скъпи родители, обръщайте превантивно внимание на здравето на децата си и към вашето собствено. Правете антипаразитни програми поне 3 пъти в годината. Попълвайте дефицити на вашия организъм от микроелементи, витамини и минерали и ще се радвате на едно прекрасно ниво на здраве и усмихнати дни. А с вас беше вашата онлайн акушерка Деси Костова. Пожелавам ви един прекрасен и усмихнат ден. Чао!